сырочки. Бебо. Бебо. Бебо, кажи здравствуй. Добрый вечер, Шамай. Силвия. Видели? Видели? Да. Видели? Да. Видели? Да. А это к вам прическа. На фонарь. Марове, Сашо. Я мы за с ними. И да, ты как себе? Что проект? Микро. Тук малко на море ходим. Отмивка, снимка. Ей, това като всичките, целото поле са наши хора, да, също жените. А. И ти си купил камера, много готино. 560 пъти ли увеличава? Да. Yes. Кои са вашите хора? Ами ето, имам чест момичето и е тия тук, тия са. Тук и ето, и това е твой порядко също, да. Здрасти, как си? Силве, ти що бягаш, бе? Не, не бягам, защото много свечи. Яко ме кеф и супер. Абе, знаеш какво, тук на никой май не му се ходи, начало го се оказа, искаме да ходим на някаква по-обикновена храна. Розалина, я се обърни. Я закрываю, что-то я напрягаю.